Някои ситуации изискват бързи реакции, а възпаленото гърло още по-бързи. Затова реагирайте веднага с Орофар. Орофар спира болката още от втората минута и се бори с вируси, гъбички и бактерии. Орофар – бърз и мощен при болки в гърлото. А при болезнено гърло и в натоварени ситуации – Орофар спрей. Лекарствени продукти без лекарско предписание. Преди употреба прочетете листовката. Таблетки за лица над 5 години. Спрей за лица над 4 години.